уважаеми гости, скъпи преподаватели и студенти, родители, скъпи абсолвенти! Вие завършвате Варненския свободен университет Черноризец Храбър в годината, в която празнуваме 30 години от неговото създаване. Вие вече сте част от университета и сте неговото бъдеще. Приемете предизвикателствата на времето, литнете на високо, за да гледате света на широко. Празникът днес ще започне с изпълнение на Академичния танцов театър на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Да ги посрещаме с вашите аплодисменти! Thank you.
Вашите аплодисменти за Академичния танцов театър! Уважаеми дами и господа, скъпи абсолвенти, студенти, преподаватели и служители на Варненския свободен университет Черноризец Храбър, драги родители, добре дошли на тържествената промоция на випуск 2021 на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Добре дошли в най-големият частен университет в България. Добре дошли в един утвърден академичен център, в който се обучават над 5000 български и чуждестранни студенти в приоритетни за страната области и се създава международно конвертируем и конкурентен научен и академичен продукт. Варненският свободен университет Черноризец Храбър има една от най-високите акредитационни оценки за иновативните си програми, насочени към разкриването на таланта на младите хора, гъвкавият и модерен образователен подход и личностно ориентираните форми на обучение, които привлякоха множество талантливи, способни и уверени в себе си студенти. Акредитационната оценка, престижните знаци на Европейската комисия за качеството на образователния процес DS Label, за прилагането на Европейската система за натрупване и трансфер на кредити ECTS Label и за постижения в областта на научните изследвания HR Logo са доказателството, че Варненският свободен университет е конкурентен в европейското и световното образователно пространство. Европейската комисия присъди на университета и Еразъм Харта за висше образование за втори 7 годишен период. Варненски свободен университет Черноризец Храбър е сред първите три български университета, подписали Великата харта на университетите Магна Харта 2020 за академична свобода и независимост. Ръководството, преподавателите и вие, нашите студенти, заедно превърнахме университета в символ на знаещите и можещите хора, на свободните духом, на умовете, които търсят и даряват своите знания. Това потвърждава и откритата днес поредната международна научна конференция на младите учени на изключително актуалната тема «Програмите за климата и световната икономика», в която участват студенти и докторанти от 5 държави. Варненският свободен университет е място, където мъдростта и младостта се срещат ежедневно, очертавайки пътищата към бъдещето, създавайки мечти и надежди, за да се преодоляват трудности. Горди сме, че през последните години университетът е сред първите 5 най-предпочитани от вас, студентите, висши училища в страната. Нека заедно сега на сцената посрещнем академичното ръководство на Варненския свободен университет Черноризец Храбър.
Позволете ми да представя академичното ръководство на Варненския свободен университет. Професор доктор на икономическите науки Анна Недялкова, председател на настоятелството на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Доцент доктор Красимир Недялков, президент на Варненския свободен университет. Господин Яни Янев, вице-президент. Професор доктор Петър Христов, ректор на университета. Професор доктор на икономическите науки Димитър Канев, заместник ректор. Професор доктор Галина Шамонина, главен секретар на университета. Професор доктор на юридическите науки Йонко Кунчев, декан на юридическия факултет. Доцент доктор Елеонора Танкова, декан на факултет Международна икономика и администрация. Доцент доктор инженер Русица Петкова Слипец, декан на архитектурния факултет. Доцент доктор Велислава Николаева, директор на департамент чуждоезиково обучение и следдипломна квалификация. Цветан Митев, председател на студентския съвет. Днес наши гости са и Благомир Коцев, областен управител на област Варна. Господин Костя Базитов, заместник кмет на община Варна. Господин Свилен Шитов, кмет на община Девня. Госпожа Соня Георгиева, кмет на община Добричка. Отец Теодор от Варненска и Великобреславска митрополия. Даниел Парушев, председател на Националното представителство на студентските съвети. Старши комисар Атанас Михов, директор на областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Варна. Професор доктор Светослав Георгиев, доктор по медицина, заместник ректор на Медицинския университет Варна. Капитан първи ранг, доцент доктор Николай Великов, заместник началник на Военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. Както и представители на държавната, общинската и районната администрации, представители на висши училища и научни институти, директори и представители на средни училища и професионални гимназии, председатели и членове на браншови настоятелства към професионални направления, представители на бизнеса. Аплодисменти за нашите гости. Уважаеми абсолвенти, уважаеми студенти, преподаватели и гости, нека заедно да посрещнем знамето на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Pos jucundam juventudem, pos molestam senectudem, nos habebitumus, nos habebitumus. Viva ta academia, viva profesores, viva ta academia, viva profesores, viva membrum quod liber, viva membra quae liber, semper sim flore, semper sim flore. Позволете ми да предоставя думата на доцент доктор Красимир Недялков, президент на Варненския свободен университет Черноризец Храбър, да приветства випуск 2021. Уважаеми гости, уважаеми колеги, преподаватели и служители на Варненски свободен университет Черноризец Храбър, скъпи дипломанти, радвам се, че отново имам възможността да поздравя всички присъстващи с добре дошли на нашата церемония за връчването на дипломите на студентите от випуск 2021 година.
След 2 годишни изпитания и провокации на COVID-ограниченията, искам да ви благодаря за това, че отново сме заедно, че създадохме този празник и днес го уважихте с присъствието си. Адмирации заслужават волята и отговорността на студентите и преподавателите да превъзмогнат всички трудности и да открият нови възможности за срещи със знанието и професионалната квалификация. Благодарност към всички, които ги подкрепяха по този път и им помагаха днес да празнуват един успешно приключил етап от развитието си. Нека им пожелаем да намерят същата подкрепа и разбиране по професионалния си път. Нека бъдат успешни в живота, а благополучието и удовлетворението от постигнатото да ги съпътства в следващите им години. Всепризната истина е, че конфликтът между поколенията е източник на развитие. Но той много често се свежда до това, че младите хора искат пример, а получават думи и назидания. В този момент много ми се иска да мога спокойно да ви кажа, следвайте нашия пример. Но това се оказва не толкова лесно, защото бихме опростили характеристиките на времето и мястото, в което вие ще търсите и преследвате вашата истина. Дори и да звучи банално, ще повторя, че живеем в твърде сложно и преходно време. Време, което подхранва надежди за освояване на нови висоти на човешкия гений и технологията, но и дава достатъчно основания за нарастващи тревоги. Преди по-малко от 20 години вярвахме, че светът без граници може да бъде еднакво щедър и справедлив към всички, че всички успешно се придвижваме към един еднополюсен свят, в който мирът и икономическия ръст изглеждаха като даденост. За съжаление, днес нещата изглеждат доста по-различни. Всеки мислещ човек естествено се задава въпросите какво се случи, какво се случва и какво предстои. Моето послание към вас днес е да не спирате да се задавате въпросите и да бъдете критични към света около вас. Знам, че това не е лесно, но както бащата на съвременната икономика Самуелсън казва, правилните и навременните въпроси превъзхождат лесните отговори. Повече от всякога днес светът разчита на вашата непримиримост в търсенето на отговори. Знанието ще ви даде възможност да промените нещо, но нито един университет не може да ви даде всичко. Аз се надявам да сме ви дали умения и сили да намерите отговорите вътре в себе си. Ще си позволя днес да ви дам още няколко ориентира за това. Уважавайте мира, защото всички конфликти могат и трябва да бъдат решавани по мирен начин. Мирът е по-важен от всяка идеология. Стремете се да постъпвате честно и справедливо, защото хората могат и следва да постигат житейските си цели в съчетание с легитимните житейски цели на другите. Имайте самочувствието и смелостта винаги да правите своя избор и да понесете отговорността за него. Не се примирявайте с глупостта и пошлостта. Не позволявайте консуматорската култура да ви лиши от красотата на индивидуалното преживяване на света и изкуството да бъдете свободни. Човечеството заслужава да живее в такъв подреден и справедлив свят. Вярвам, че вие ще бъдете активни негови строители. Постарахме се да ви дадем нужните за това знания, да ви завещаем академичния дух като основа на нашата ценност. Дали сме успели да ви дадем пример за това, ще прецените вие. На добър час, скъпи млади колеги! Благодарим ви, доцент Недялков. Уважаеми дами и господа, с заповед на ректора се удостояват с награда и грамота студентите първенци по професионални направления във Варненски свободен университет Черноризец Храбър. Позволете ми да поканя професор доктор Петър Христов, ректор на Варненския свободен университет, който ще връчи грамотите. Уважаеми дипломанти, уважаеми родители, гости, уважаеми колеги. За мен е чест да връча наградите на първенците по професионални направления. В нашия университет обучението е в 9 професионални направления, в 58 специалности
И днесният 26-ти поред випуск, който получава своите дипломи, наброява повече от 1004 випускника. Заповядайте да свършим сега тази най-приятна част. От факултет Международна икономика и администрация. Пълен отличник. Ивана Георгиева Иванова. С професионално направление Администрация и управление, специалност Инфраструктура на администрацията. Кети Ивайлова Матева. Професионално направление Информатика и компютърни науки, специалност Киберсигурност. Виктория Владимирова Генчева. Професионално направление Икономика, специалност Финансов и банков менеджмент и маркетинг. Християна Христова Христова. Професионално направление Политически науки, специалност Международни отношения. Архитектурен факултет. Цветан Невенов Мерков. Професионално направление Архитектура, строителство и геодезия, специалност Пожарна безопасност и защита на населението. Михаил Тодоров Няголов. Професионално направление Архитектура, строителство и геодезия, специалност Архитектура. Веселин Здравков Николов. Професионално направление Музикално и танцово изкуство, специалност Хореография. Милена Бориславова Каралашева. Извинете. Професионално направление Изобразително изкуство, специалност Моден дизайн. Юридически факултет. Васил Антонов Димитров. Професионално направление Национална сигурност, специалност Защита на националната сигурност. Симона Стефанова Петрова. Професионално направление Психология, специалност Психология. Пресияна Димитрова Попниколова. Професионално направление Право, специалност Право. От името на випуск 2021 на Варненски свободен университет приветствие ще направи абсолвента Пресияна Попниколова, която е лауреат на стипендиантската програма на Варненски свободен университет «Аз уча и ще успея в България», носител на годишна поименна награда от кмета на община Варна в категория социални, стопански и правни науки, двукратен победител в ежегодния национален студентски конкурс, организиран под патронажа на Руското посолство в България, двукратен носител на европейска стипендия за студентски научни постижения, както и участие в множество научни сесии със специални призови места. Пресияна, заповядайте. Добър ден, уважаемо академично ръководство, уважаеми преподаватели, дипломанти, родители, приятели, гости. За нас е чест да споделим този така дългоочакван ден с вас. Благодаря на ръководството за предоставената възможност да представлявам студентската общност този тържествен ден, денят, в който получаваме дипломите си за висше образование като символ на признание за положения труд. През 2016 година бях на тази сцена със встъпителна реч като първокурсник при откриването на учебната година, за да пожелая на колегите си кураж и успех. В този ден изпитвах вълнение, нетърпение, но и несигурност, пускайки се в новото житейско предизвикателство, а именно придобиването на образование за професия, която да бъде моето призвание. Днес, 5 години по-късно, несигурността се превърна в увереност, а всички ние заедно стоим на финалната права като личности, жадни за още знания и нови предизвикателства. Годините в университета бяха изпълнени с множество щастливи моменти, когато успявахме, макар и не винаги от първия път. Имахме и трудности при усвояването на огромния учебен материал, но винаги полагахме старание за достойно представяне. Имахме моменти на учене по цели нощи, друг път оставяхме всичко за последния момент. Обучавахме се при по-различни условия, пандемична обстановка, без директен контакт с преподавателите и без онзи непоправен чар на аудиториите.
Благодарение на онлайн обучението, ние продължихме лекционния процес по нов за нас начин, а именно стоейки пред екрана на компютъра в очакване на нашия Zoom клас, но и винаги в готовност за рестартиране на рутера. Уважаеми преподаватели, преди всеки изпит нервно потропвахме с крак пред залата, чудейки се какъв въпрос ще ни зададете и дали ще успеем да отговорим подобаващо на него. Притеснявахме се от изискателността ви, но благодарение на вас и вашите насърчения успяхме да надскочим себе си и да продължаваме да го правим, поставяйки си все по-високи и по-високи цели. Вие ни научихте, че с постоянство ще постигнем всяка своя мечта, но трябва да имаме търпение, защото хубавите неща се случват бавно. В личен план всеки от нас създаде познанства и приятелства. Срещнахме хора, които оставиха следа в живота ни и ни научиха на ценни житейски уроци. Но най-важното, запознахме се и с хора, които искаме винаги да са част от живота ни. Хора, които ни приемат такива каквито сме и ни насърчават винаги да бъдем първокласна версия на себе си, а не второкласна на някой друг. Варненският свободен университет се превърна в наш втори дом. Той внесе цвят и неповторимост в живота ни. Всички ние прекрачихме прага му със своя опит и останахме уникални сами по себе си, а сега го напускаме като горди студенти с една обща мечта – да се превърнем в нарицателно за успех и професионализъм в своята област на развитие. Уважаемо ръководство и преподаватели, благодаря ви от мое име и от името на всички завършващи студенти, че ни дадохте възможност да станем част от студентската общност на Варненския свободен университет. Без вас ние нямаше да стигнем до тук. Благодаря на преподавателите, които ни научиха не само да тълкуваме законите, но и да мислим критично в търсене на справедливостта. Уважаеми родители, роднини и приятели, благодарим ви за оказаната подкрепа през всички тези години. Без вас нашите успехи нямаше да имат смисъл. Скъпи абсолвенти, днешният ден не е край, а начало на ново приключение. По пътя си ще се сблъскаме с много трудности, но никога не трябва да се предаваме, освен на убежденията си за чест и здрав разум. Винаги помнете, че когато животът изглежда труден, смелите не приемат поражението. Вместо това, те стават още по-решителни в борбата за по-добро бъдеще. Честито дипломиране, випуск 2021 година. Благодарим ти, Пресияна. Сред нас днес са наши духовни спътници, партньори и приятели на университета, които са дълбоко съпричастни към нашата професионална дейност. Моля, посрещнете за приветствие господин Благомир Коцев, областен управител на област Варна. Уважаеми доцент Недялков, уважаеми господин ректор, скъпи гости, за мен е огромна чест да бъда днес тук и да поздравя дипломантите във връзка с тяхното дипломиране. С много голямо умиление гледам това тържество и си спомням какво е чувството, когато човек получава дипломата си от своето висше образование. Моят спомен беше край, всичко лошо свърши и от тук нататък морето ще е до колене. Ами ще ви изненадам, че не е точно така, но важното е, че вие ще бъдете със сигурност подготвени. Сигурен съм, че Варненския свободен университет ви е дал едно изключително добро образование. Не случайно той е получил приз от Европейската комисия за високо качество на образованието. Големият трудът, който сте положили, съм сигурен, че също ще бъде ще допринесе за вашата реализация, както кариерно, така и като личности в обществото. Пожелавам ви от тук нататък да продължавате да се трудите по същия начин, да постигате същите успехи и по-големи и да успявате да доказвате, че сте горди от това, че сте завършили този университет. Успех и на добър час! Благодаря ви, господин Коцев. А сега давам думата на господин Коста Базитов, заместник кмет на община Варна. Уважаема професор Недялкова, уважаеми господин областен управител на област административен център Варна, уважаеми академично ръководство, скъпи гости, уважаеми преподаватели, скъпи бивши студенти, уважаеми родители. За мен е чест и гордост да бъда сред вас и да ви поздравя с навлизането в онази част от живота, която ви прави много по-стойност. Да ви поздравя от името на кмета господин Иван Портних с дипломирането и да пожелая по-варненски попътен вятър и 7 фута под кила. Знаете, моряците, за какво става дума,
знаете тези, които са пребивавали по време на обучението си в град Варна, че става дума за една реализация в живота, но трябва да се борите с препятствията, които ви предлага този живот. Аз искам да споделя пред вас една мисъл, която древните мислители казват, че на дълъг път се тръгва с малка крачка. Вие сте присъствали тук в тези години на вашата подготовка, за да може крачките, които правите напред, да бъдат професионални, да бъдат изпълнени със съдържание и както в академичното приветствие беше споменато, мира да съпътства всяко ваше действие. Горди сме, че на територията на град Варна притежаваме и сме част от университетската подготовка на университет, който носи името Черновидец Храбър. Време, в което той е творил на златния век на българската култура. Пред вас са необятните хоризонти на утвърждаване на това, което вие сте усвоили от вашите преподаватели. Пожелавам ви най-искрено да защитавате честта на университета, да работите в името на града ни, да имате това самочувствие, че вашето място във Варна е сигурно за реализация, но и пожелавам да се реализирате там, където повелява и вашето желание, вашия дълг. Попътен вятър, бъдете здрави, честит празник! Благодарим господин Вазитов. Каня за приветствие господин Даниел Парушев, председател на Националното представителство на студентските съвети в Република България. Уважаеми господин президент, уважаеми господин ректор, уважаемо академично ръководство, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин заместник кмет, уважаеми студенти, скъпи родители, гости. От името на Националното представителство на студентските съвети в Република България и лично от свое име искам да ви поздравя с дипломирането на випуск 2021 година. Цялата 2020-2021 беше изпълнена с изключително много предизвикателства и трудности, но може би тук е и моментът и мястото да споделя и моето мнение за вашия университет, че вашия университет се справи по един брилянтен начин, защото когато бяхме изправени пред пандемията, много висши училища изпитаха трудности от начина на преподаване и на обучение, самите студенти също. А вашия университет се справи прекрасно, за по-малко от 72 часа успяха да се приспособят към онлайн обучението и благодарение на това, на професионализма на преподавателите, на ръководството и разбира се и не малка част на студентите, в момента този ден е факт и всички може да се поздравите наистина с дипломирането си, така че аплодисменти за вашето ръководство и за вашите преподаватели. И сега няколко думи също искам да кажа и за вас. От днес със сигурност вече всичко ще бъде по-различно. Ще има по-малко време за купони, за партията и ще трябва по-сериозно да се подходи към живота. Аз лично вярвам, че ще подходите много сериозно, защото вие имахте достъп, получихте знания от най-добрите преподаватели не само в България, но и в Европа, едни от най-добрите. Така че вие ще се подготвени за пазар на труда, което е прекрасно. Аз ви пожелавам да мечтаете, да се борите и никога не се отказвате колкото и трудно да бъде. Защото колкото по-трудно е, това означава само едно, че вие сте в правилната посока, а именно пътя към успех. Видях много внимателно мотото «Учи се и търси». Позволете ми да го продължа. Търсете и ще намерите. Работете и ще дочакате. Бъдете здрави, на добър час и Бог да ви пази. Благодарим ви, господин Парушев. По повод тържествената промоция на випуск 2021 са получени поздравителни адреси от Президентството на Република България, което се казва: изказвам сърдечни приветствия на президентската институция към ръководството, членовете на академичния състав и всички ваши абсолвенти от випуска 2021 година. Убеден съм, че завършилите висше образование във Варненския свободен университет млади хора са придобили всички необходими знания и практически умения, за да се реализират като уважавани професионалисти и експерти в избраните области. Желая ви крепко здраве и успех в изпълнението на академичните цели на Варненски свободен университет Черноризец Храбър. Поздравителен адрес и от председателя на съвета на ректорите, академик Лъчезар Трайков,
който поздравява всички абсолвенти на Варненски свободен университет с успешното завършване на обучението. Без съмнение, това е сериозно постижение и вие, както и вашите семейства и близки, имате пълно право да се гордеете с него. Председателя и административен ръководител на апелативен съд Варна, доктор Ванухи Ракелян. Моля, приемете поздравленията ми за дипломирането на студентите от випуск 2021 година. Тези млади хора научиха един важен житейски урок по време на следването си във вашия университет. Плановете не са това, което си представяме. Те устояха на грандиозни изпитания в последните две години от обучението си, а с това доказаха, че ще могат да посрещнат предизвикателствата и на бъдещето. И от ректора на Медицинския университет Варна, професор доктор Валентин Игнатов. Независимо от предизвикателствата на времето, Варненският свободен университет продължава да развива своя научен потенциал, както и да надгражда стандарти. Перспективните специалности, нужни на обществото и дълновидното виждане за необходимостта и ползата от подобно образование вече дълбаят следа във времето. Благодарим и аплодисменти на всички тях. Промоцията на випуск 2021 година продължава по факултети, така че каня всички след края на церемонията да се отправят към съответните зали за връчване на дипломите на випускниците. Факултет Международна икономика и администрация да заповядат на учебно-спортен комплекс в зала 2. Юридически факултет, учебно-спортен комплекс, зала 1. Архитектурен факултет в зала 407. А сега, уважаеми дами и господа, нека да изпратим знамето на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Нека пожелаем на добър час на випуск 2021 година на Варненски свободен университет. Благодарим ви, уважаемо ръководство. На всички абсолвенти, на добър час!